Здравейте! Започва Малки истории. Предаването, което поглежда живота през вашите лични съдби. Гостите ни днес ще ни разкрият от опит кое е онова, което кара хората да напуснат родното място и да потърсят дом другаде по света. На кого крилете са по-дълги от корените? Днес в Малки истории. За чужденците, които избират България за своя втора родина. За другоземците, станали истинска част от живота ни тук. And I was understanding that even though that I grew up in Denmark, which gave me everything, like a beautiful life, like I could choose whatever, I was free, I was empowered, and so I recognized that something pulled me back to Bulgaria with this down tour. Създавам нещата, свързани с живота ми в България. Това, което се случва тук. Защото ми е по-естествено, по-вече нормално. Всичко ми е тук. Тук ми е най-важното в живота. Това са децата ми. Така че не бих отишъл на друго място. Бих искал да съм тук при тях колкото мога. Колко непредвидимо и интересно нещо е животът. Днес в Малки истории. Останете с нас. Наш коментатор днес ще бъде Анджела Родел, изпълнителен директор на комисия Фулбрайт, преводач, музикант. Усмихната, енергична, високообразована, тя свири и умее да танцува. За първи път се озова в България на Копривщински събор през 1996 година. Защо идва тук, след като е завършила Йелски университет в САЩ и спокойно би могла да гради бъдеще там, където хората сбъдват американската си мечта? Защо? Защо тук? Добър ден на всички. Благодаря за поканата. Добре дошли. Аз реших заради българска народна музика. Аз просто влюбих в българската култура, в фолклор, в музиката и просто реших, че някакси моята съдба е свързана с тази държава и искам да разбирам до край откъде идва тази музика, защо е толкова хубава и просто от тогава 20 години са минавали, 25. За да реализираме своя потенциал ли сме дошли на света? И ако е така, има ли значение как и при какви условия отглеждаме душата си? Да, аз вярвам, че сме тук да разкриваме нашия потенциал. И според мен е, да, понякога човек е роден където е възможно това нещо и понякога човек трябва да търси нещо, което... И за мен аз просто чувствах една много силен резонанс, душевен резонанс, като запях български фолклор за първ път, като чух тези песни, такива мелодии и просто за мен това беше някакъв знак, че имам някаква сериозна така работа върху себе си, върху, нали, своя житейски път, който е свързан с България. Или странна връзка. Много хора, без да имаме доказателства, че съществуват предишни животи, казват, все едно това ме свързва от предишен живот. С тази държава, с тези хора, с тази музика. Да, много хора ме питат, нали, имаш ли нещо българско? Аз викам, не, за съжаление, нямам една капка българска кръв, доколкото знам, де. Но... Не знам, не мога да говоря за прераждане, но все пак според мен не е съвсем случайно, че съм дошла тук и всъщност аз днес имам рожден ден. Аз като дойдох в България, толкова приятели, благодаря, не го казвам просто така, но толкова приятели тук в България имат същия рожден ден. Захари Карабашлия, Лозанка Пейчева, една колежка, просто толкова много хора, аз вече викам, чакай, това няма случайни неща, просто явно нещо ми тегли тук в България за много причини. А вие всичко това, което сте днес, дали се е случило, защото сте дошли в България? Тоест, обстоятелствата ли са важните в нашия живот? Или където и да живеем? И при каквито обстоятелства и да живеем, ние реализираме себе си, защото сме себе си? Не, според мен самото място има силно влияние. Аз, нали, завърших Йел, там учих литература, но... И знаех, че иска да правя нещо свързано, но не знаех точно какво. И аз, ако не бях дошла тук в България, нямаше да открия тази любов към превод. И да разбера, че имам някакъв талант и имам какво да дам в тази сфера. Това според мен е силно. Просто бях правилният човек в правилното място. Аз като дойдох, нямаше толкова много хора с английски като майчин език, които искат и могат да превеждат. И имаше една огромна нужда
тия български писатели, български книги да бъдат достъпни за света. Така че според мен аз много неща съм, ако не беше за България, аз въобще нямаше да открива една много голяма част от моята професионална реализация като преводач и литератор. Абсолютно. Mm-hmm. Вие сте призната за нивото на преводите си. Благодаря. А може ли американската душа да стане българска душа? Надявам се. Мисля, че до някъде съм успяла. Аз мисля, че това, което обичам в българската душа, е този българин цени кефа. Нали? Ние имаме фън, но не е също на английски фън. Е малко по-леко, но кеф е... Интересното е, че кеф не е на български. Но... Да, то си от арабски ден, но просто българина за мен. Аз тук съм го срещала. Това е нещо, че ценят много този душевно преживяване. Било ли чрез музика, чрез танци, чрез с приятели около масата, чрез ракията. Нали? Просто това, че е ценност за вас, това е душевно преживяване. Аз обичам Америка, обичам американци, но може би ние сме малко преклено време, пари, всичко трябва да е продуктивно. Трябва да бързаме, да винаги да бъдем, нали, някакси продуктивни. И това ме аз обичам това в България, че наистина има някакви неща, които не са за пари, които не са за продуктивност към работа, но наистина са базово важно за живота. Защо тогава е толкова жива все още тази американска мечта? Хората да успеят в Америка? Мисля, че това е една материална основа. И наистина, ако целта ти е да правиш пари, Америка е мястото. Нали? Но аз като човек на изкуство и може би малко като авантюрист, аз имам други цели. Аз искам живота ми да е интересен. Аз искам да имам много музика, литература, да се срещам с някакви интересни хора. И според мен тук хора, нещата не са толкова подредени, което може да е за лошо, но може и за добро. Има какво да се подрежда, определено. Да, точно определено така, има какво да се подрежда. Много интересни неща могат да се изкачат от изневиделица, който ми харесва тук в България. Всъщност днес ще срещнем нашите зрители с хора, които не само живеят в България, чужденци, които са избрали България, но участват дейно в живота тук. Това е интересното в случая. Абсолютно. Започваме с историята на Галина, която е родена в Ямбол. На 3 години била оставена в дом, където я срещат новите й родители от Дания. Тя израства като истинска датчанка, но някак успява да не загуби връзката с гените си и в момент на криза решава да се върне към корените си. Съзнателно избира да загърби уредения си живот и се връща в София, където среща своите хора. С тях започва да работи по идеята за социален цирк, място, на което да се провеждат различни занимания за деца, които да не усещат различията помежду си и да се социализират по-лесно. I have a Bulgarian name because my parents, they chose to save the name that was given to me during the process of my adoption. Ямбол. Аз съм родена в Ямбол. I am born in Ямбол. I grew up in a society on the countryside where we were very open and honest, and everyone knew that I was adopted. Sometimes the boys, they will play towards me and try to intrigue me to example to say, you are Bulgarian or you are not Danish, and I will be standing in front of them and say, okay, I mean, I am Danish and I'm Bulgarian, and you you're Danish and what? And so just before school years, I start to have this confrontation of that I'm different. During my school time, I do have these confrontations as well, that I was different. But I really try to, through circus example or through all of my sports activities, I really try to stand out and to say, okay, I do circus, this is different, I am from Bulgaria, this is different, but doesn't matter, all of those different aspects that I have, they can empower me. After finishing my schooling and thinking that I was available to enter my careers as a circus artist, I suddenly took a really big down tour. 1 year I was absolutely off
This year it made me realize that there is something pulling me, and I was understanding that even though that I grew up in Denmark, which gave me everything, like a beautiful life, like I could choose whatever, I was free, I was empowered, and so I recognized that something pulled me back to Bulgaria with this down tour. That year I lost everything, like my previous boyfriend and so on. I was alone suddenly. I just find myself as a grown-up woman, a young woman. I found myself alone. I just went on this trip alone, and it was very emotionally, but it also gave me this hope. It gave me suddenly the whole new energy of my life. Like I started to believe in that this path that I had worked for 4 years in a circus school, and to be able to go on stage and just to live this career as a professional circus artist, I started to realize that when I came here to Bulgaria, a lot of those things was not needed for me either. Like, and I could see here, this is a beautiful country. I want to give a lot of my skills. I find the people who want to work for the same like goal and mission as I, to implement social circus or to empower or to bring something new where it haven't been seen. Right now here I see that I have a lot of opportunities that was not given to me in the right time in Denmark, and also it will be difficult for me to take or to get those opportunities in Denmark. In Denmark there is a lot of social circus organizations, there's a lot of artists in the contemporary circus field, and in some point there is not. But it has for me become like suddenly very difficult to be heard, to be seen, for this was actually easier for me to take the choice to pack my bags and to get back to a place where I could then see that there is nothing of this here, and with the knowledge that I already have, that I could actually start to present this new art form here, and I could start to actually work, and I could have these opportunities here, and why not so? For me, it may have been saved some part of my down tour, that I could pull myself off and to say, okay, I can see here, it's nothing of this, I want to work for it, like no matter the cost of it. I'm Danish, I feel Danish, I grew up, my mother language is Danish, my educational, like, it's from Danish, but at the same time, everything who is me, my body, like my way of having my emotionally or my temperament still today as well, it's Bulgarian. Какво прекрасно момиче е Галина. Невероятно, просто страхотна. С типична българска красота. Е, как? И с вдъхновен поглед. Да. Личи си, че е щастлива, че се е върнала по някакъв начин вкъщи, въпреки че тя била щастлива навсякъде в Дания. Да, интересно, че аз нали съм в комисия Fulbright и явно има доста хора, които имат подобен път. Ние до година ще има двама момчета, които били осиновени от ромски произход, от български домове, и ще идват тук. Единия ще преподава английски, другия ще прави проект с дом за сираци. Явно има доста хора, които го усещат вътрешно, че са българи, въпреки че са живели цял живот или в Дания, или в Америка, и просто искат някакси обратно, да дават нещо обратно на тая хубава държава, който те не я познават реално, но усещат, че имат силна връзка с нея. Това е много интересно. И още нещо, сякаш отвън, възможностите тук вътре се виждат по-ясно. Да. Родените тук са
понякога като сме, понякога като слепи. Не знаем какво бихме могли да направим. Определено черно гледство, бих казала. Нали, аз много обичам България, но понякога много ме тежи това черно гледство. А, това веднага няма да стане. Това е за българина първо нещо, няма да стане. Викам, хора, толкова интересни, интелигентни хора, способни, просто трябва малко по-оптимистично да подхождаме към нещата. Сега, аз бих искала да ви кажа, че в студиото ни вече е Джонас Толкингтън, когато познавам от години и затова гарантирам, че се чувства истински българин в държава, която не е неговата или, може би, отдавна е неговата. Да. Здравей, Джонас! Здрасти! Твоя ли е вече България? 2000-та година стъпваш тук, нали така? Да, 2000-та година на юни месец. Юни месец, 2000-та година, да. Доброволец от корпуса на мира. Да. Какво стана? Намери мира завинаги ли? Защо остана? Обикновено договор на корпуса на мира е на 2 години. И те ми изпратиха до Златоград, където аз съм живял на 2 години, което беше на този време далеч от всякъде. На мен, защото беше никой, който говори английски език там, не беше близо до никакви други доброволци и беше 4 часа през Родопски планини да достигне до Златоград. Но някога в този време аз започвах да много харесвам България, не само природата, като всички казват, но хората, идеи, които хора имат на живот тук. И аз оставих на 3-та година и аз идвах до София и работих на програма на детско развитие. И след 20 години после аз още съм тук. Не само си тук, аз и се установил тук. Да, да, да. Развил си се тук. Да. Очакваш ли да се развиеш като актьор, идвайки в България? Не, аз на университет се учах биология и социология. Това беше почти другия край на образование. Но на начало на 3-та година на корпус на мира, някой пита ако аз исках да участва в един филм като американски актьор. Естествено, аз казах, не, това е глупости. Но един приятел участвах и той каза, беше много забавно. И аз каза, окей. Аз имах напълен друг план на живота ми. Те го обаждаха мой приятел и каза, че ние искаме истински американец, който е сини очи, червена коса, нещо такова, някой, който е як и млад. И на този време аз съм бил 25 в добър форма и аз участвах на 8 дни в 18 ден филм от начало. Беше страхотно и, как те каза, в щатите бубалечката ми хапва на този време. И аз много харесвах и аз започнах да снима филм след филм след филм. Много роли си направил? Някъде към 90 или 95 до сега. О, не е като шега. Не. И аз съм работил зад камерата като продуцент и режисьор. И, аз съм бил кастинг режисьор на някъде към 50 филми. Много неща. Уважавам мери. Много хубаво развитие наистина си има в България. Нищо да. Чудно, че си останал. Освен всичко друго, ти си срещнал тук и любовта. Имаш и прекрасно семейство. Разкажи ни за тях. Жена ми е, какво да кажа, любов на моя живот. Аз нямам човек, който има думи на този любов, те лъже, защото този огромен любов на човек няма думи. Тя е моята, другия част на моята сърце, на моя душ. И ние сме като Бани и Клайд, като Йен и Ньянг. Ние работиме заедно. Много добре. Имаме 2 прекрасни деца. Жена ми се казва Райна. А тя не каза ли, Джонас? Ходим в Америка. Какво правим тук? Не каза ли така? Понякога. Но ние чувстваме като семейство, като граждани от
свят не е от... Аз не съм гражданин от Щатите или България или някъде. Аз чувствам, както ние кажем, метрополитена. Аз чувствам, като аз може да отида всякъде и живея. И тук е прекрасен място. Добре, но и двамата ще ви попитам. Не ви ли липсва американското ви семейство? Хората, които са останали там? Естествено, но благодаря, че има Skype, има Zoom. Yeah, yeah. Преди 20 години беше доста по-трудно. Да, беше телефонната палата, жива съм, айди чао, нали? Да, това беше. Но сега вече не е лесно. Те, моите родители са идвали 4 пъти в България, сестра ми 3 пъти. Mm-hmm. Ние ходим всяко лято, предполагаме и ти с децата, нали? Yeah. В смисъл, има начин. Мисля, че дори в Америка хора много често не живеят близо, нали? Може един в Нью Йорк, другия в Калифорния и горе-долу същата работа да си в България. Да, нали? Така, ама за нас ние... Аз не отивам всеки година, всеки 2 години, но баща ми беше тук 8-9 пъти, майка ми 4-5 пъти и ние отиваме там. Аз оставам мой големия син Себастиан на един месец почти всеки година сега с тях да има връзка и имаме малък син, който вече е години 7 месец. Браво! Йохан. И... Заради COVID, за съжаление, не можех да... Да, промени много неща. Да, промени много неща. Но ти не само живееш тук, някак втакан си в живота тук. Ти си истинска част от него, ден човек, да? който работи по някакъв начин за живота ни тук, променя го по някакъв начин. Тоест имаш своя принос, както и Анджела. Да... Според мен, ако човек не опитва да започва да интегрира където те ще живеят постоянно, не само временно. И няма да се учат език, няма да започва да има гордост на място, където те живеят, това няма смисъл да живея там. На мен, аз намерих една напълно различен, но горе-долу едно и същото култура. Не знам как да ви кажа. Ама има толкова неща, които е същото и толкова неща, които е различен по принцип, като тя каза. Най-голямото нещо аз мрази е да чува, не е възможно. Да. На нас, американци, това е точно срещу нашата философия, житейска. Да, нашата мисъл вътре. Да. Но други неща, хора са доста по-чести тук, когато говори с тях. Ако аз питам някой, ама как си? Ако пита в щатите, жасти, аз съм Джонас, как си? Честно казвам, не ми пука. Това е част от нашата език. Никакъв ритуал, да. Да, ритуал. Аз не искам да чувам какво става с тебе. Аз искам да чувам, добре, и теб. Но тук, ако пита някой, може да печелиш истинска отговор. О, трябва да си готов да отделиш поне едни 5-10 минути, за да ти разкажа за вътрешното си душевно състояние, за фактите на последен живота. Да, аз обижавам това. Това е супер. Но позитивен част от това е винаги някой има крайник на това, но ще оправи. Да. Обожавам това. Всичко ще се оправи. Не ви ли е странно и на двамата да е трябвало да минете толкова хиляди километри, за да срещнете любовта на живота си? Защото Джонас каза, тя е неговата половинка. Да, но не знам, аз още в Америка се влюбих в български фолклор, българска музика и вече стана така огромна част на живота ми, че стеше да ми бъде странно да се омъжа за някакъв човек, който не разбира нищо от български фолклор. Да, така че за мен стана някакси естествено от любов към културата и музиката и любов към българина. На мен не е странно. Може би Селената ми помогна. Да, да бъде по-близо до нея. Точно така. Джонас, защо си казвал, че понякога се чувстваш като Форест Гъмп? Защото моят живе... На филмът Форест Гъмп, той има толкова и лъки неща, които стана на него. И аз имах лъки живот, прекрасен живот. Говорим за късмет? Да, на късмет. Ама моят живот е честно казано, много късметлиен. Аз чувствам, че Селената ми помогна за някакви... На любов, на деца, Защо, Джонас? С какво си го заслужил? Не знам. Той е готин пич. Той го заслужава. Аз харесвам да помогна хора и може би да има щастлив човек с
късмет е идеята на Селената да дава някой най-голям възможност да помогне други хора. Много ти благодаря, че беше наш гост днес. Прекрасни думи! Сега следва историята на Ала, която нарича себе си българска художница, родена в Украина. Тя прави живопис, инсталации, фотография, перформанс и карикатури, в които често основен герой е жената. Създателът и на един особен музей. Радио включвам. Обичам да слушам новини и коментари. Няма как, ние сме част от това общество. Нали, живеем в това време, правиме съвременно изкуство, което остава в тази история, в тази страна, в този период. То не е задължително да рисуваш само някакви политически неща, нали? Но въпросът е, че то трябва да е актуално, да е съвременно. Трябва да е разбираемо, с език разбираемо от това поколение, с което ти живееш. Аз работя това, което ми харесва, това, което обичам. Не държа на този пазар. Важно ми да направя в рамките на моя кратък живот това, което появява се в главата ми, да успея да го направя. Абсолютно луксозно занимание за луксозни хора. Да. Има много работи, направени в сферата на съвременно изкуство, когато съм правила големи инсталации, нали, които са скъпоструващи. Това може да се види в моя блог през годините. Аз винаги съм работила така. Работя не е каква друга работа, която е по-приложна художническа работа и същевременно отлагам пари, даже винаги отделно имам. Това са ми пари за изкуство, никой да не пипа. Всичко съм финансирала почти сама. Това са моите три автопортрета, които правих за проекта «Наш музей на диванните войни». Три различни националности и етноса. Тук съм украинка, тук съм рускиня, тук съм българка. От много години правя по един автопортрет всяка година, като винаги подхождам така, че той по някакъв начин акумулира всичко, което се случи през годината. Или поне да отразява най-важното нещо, което ме вълнувало. Тази работа е 17-та година я направих, когато някак си преосмислих нещата. И двете неща са вътре в мен. И София, и Харков. И аз винаги съм така между тези две духовни явления. Но в крайна сметка това обединява с това, че аз просто съм един художник. Създавам нещата, свързани с живота ми в България. Това, което се случва тук. Защото ми е по-естествено, по-вече нормално. Всичко ми е тук. Интересувам се от това, което по някакъв начин витае в обществото и ме тревожи, нещо, което така ме обсебва. По някакъв начин. Чувствам се като мембрана. Това е една серия, имаше три постера, където аз рекламирам различно бельо и същевременно приготвям кебабчета, баница и шопска салата. Това беше темата трафик на хората. Направих одеяло едно с шарки от реклами от публични домове. За български момичета, които се предоставя на чужденци. Не знам дали ще се вижда. Опа! Дали ще се вижда? То от тази серия, БГ Сувенирс. Облякох момичета в едни дрехи национални, народни и е такъв. Тук можем да го сложим, е красиво. Тук важното е, че като минаваш, така-така, и тя той облечена, той са облечена. Това за мен е запълване на една празна ниша, как обществото ни се отнася към жената. Защото когато ти правиш някакъв сувенир, в който с голи цици нещо се отваря или там нещо подобно, това има някакво отношение към жената. В този албум съм събрала картички, които правих. Купувах такива различни предмети. От сувенир на промишленост, от нещо от бита. И правих картички. Купувах ги по разни пазари в България и после в чужбина почеха някои приятели да ми пращат. Това е кукличка, понеже имам раздел куклички към музея. И това е кукличка, която купих в Приморско. Това е един също много сладък сувенир. Офис сувенир.
Като правиш така с химикалка, тя издава едни звуци. И аз обичам да събирам тези предмети пак като наблюдател. Аз не съм някакъв, който раздава правосъдие. Аз като музеен работник ги събирам, подреждам, класифицирам, подписвам и нищо друго. Така. Моят живот само едно забавление, нищо друго не прави. Истината е това за мен. Просто се забавлявам. И така. Видяхме колко интензивно е навлязла в живота ни Ала. Тя дори докато рисува, слуша български новини. Да, тя е страхотна. Пак много готини жени. Явно България има някаква интересна енергия, която ни привлича тук. Да, от най-различни места ето. Не е от Украина. Да. Не само хора от Америка идват в България. Но нека да има разнообразие. Толкова сте разнообразни, че се получава нещо като цвета на българската шевица. Дано. Сега искам да ви представя новият ни гост днес. Халед Сабра, роден и израснал в Ливан. Дошъл като студент в България през 1993 година заедно с съпругата си. Обърках ли нещо при представянето или е точно така? Горе-долу е така. Аз дойдох първо, след това бивчата ми жена дойде след мен след няколко месеца. Така е. Добре, но какво ви привлече тук? По принцип, аз никога не съм представил, че ще дойда някога в България. Даже не знаех къде се намира България. Моите планове бяха да заминавам при Вуйчо ми в Штатите, да уча в Ню Йорк, в Рочестър. Бях приет в Американския университет Рочестър за компютър инжиниринг. Обаче в 92-а година ние нямахме тогава американско посолство в Бейрут. Налага се да хода в Сирия за виза и за съжаление не получих виза. И смениха плановете, помагам баща ми в магазина му за дрехи и случайно някой ми споменил, че в България може да учиш много ефтино и живота е лесен. Сега има промяна от социализъм до капитализъм, може много неща и за един месец реших да идвам в България. Смелостта? Така станаха нещата просто бързо и случайно. Смелостта на младостта. Абсолютно. На 20 годишни. Държава със съвсем различна култура, напълно непознат език. Да, езика ми беше един голям проблем, да ви кажа. Обаче културата, ние имаме близка култура. Всъщност, като традиции, като духовното, вярата. В Ливан почти като българите. И в празници, и всичко. Не ми беше голяма разлика. Между България и Ливан, Турция, ние имаме много близка култура. И как се разви живота ви тук? Какво се случи? Аз минах по много цикли в България. Още като дойдох тази промяна, нямаше много неща в супермаркети. Трудно ни беше. Минах след това кризата 96-7 година. Започнах едновременно да уча и да работя. Направих фирма за дрехи. Това, което знам, нали, което имам, което добих опит от баща ми. И не съм записал в университет като инженер, а като моден дизайн. Завършил съм моден дизайн в Нов български, след това завърших в живопис, защото харесвам изкуството, рисуване. И когато стана време да смена бизнеса, като започва бума с строителство, с архитектура, реших също да запиша архитектурен дизайн, завърших магистър архитектурен дизайн и направих фирма с дизайн, архитектура, екстериор и интериор. Освен това, имате или ще имате, работите по ресторант, детски учебен център, галерия? Това го направих последните, след като стана кризата в строителство, реших тези вълни нагоре и надолу, да вече да не качвам много нагоре, да не падам много надолу и реших да има нещо стабилно, дори да не е толкова вълнуващо като другите бизнеси. Реших да направя галерия и учебен център с малък ресторант и да се занимавам с това нещо. Но това са толкова различни посоки. Ето, а конните състезания, друга ваша много любима посока. Да. С конен спорт от преди 15 години аз имам тръпка към конете. Имах кон, не го яздих, чистокръвен арабски, докато реших да влизам в спорта като състезател.
купих хонштайнерски кон и започнах състезание още преди 10 години. Мината година станах четвърто място държавен шампион и единственият чужденец, може би, който получи такава награда. Никак не е малко. Да. И се занимавам с конете по цялото време. Сега като всеки ден почти занимавам се с тренировки, имам две кобили и това ми привлече най-много в момента. Видяхме ви и с саксофон. А с музиката, реално аз от малък свирам на саксофон. В Ливан живеех война. Първата ми беше мечта да оцелея жив реално. Нямаме детски площадки, нямаме такива където да играеш и родители такова спратиха ми в скаут. Скаут е, нали, през седмица отиваш на скаут, в скаут той като казарма за деца. Не знам, България го няма, в щатите го има. Като американските скаутски лагери. И там имаш право за избор, или спортист като тенис корт, или музикант. И аз реших да стана музикант с саксофон. От малко дете свирам на саксофон. Обаче зарязах саксофона доста години. Сега в пандемията имах свободно време. И повече свирам на саксофона почти всеки ден. Свирите на приятели? На приятели, в заведението ми свирам. Имате ли много приятели? Хора, на които наистина може да разчитате? Които сте срещнали тук в България? Да, наистина в България това ми семейството, моите приятели, моите съседи, близките ми хора, се студентите, те ми накарат да се чувствам, че не ми липсва семейство. Те са ми били като голямото ми семейство. Като дом. Дом не е тухла и къща. Дом е да имаш хора, да се чувстваш уютно. О, безспорно. Мисля, че и двамата ви е грижа за България. Усещам, както от самото начало на предаването казвам, как сте като втъкани в нашето битие. Вие имате ли право, между другото, да гласувате? Правите ли го? Да, аз съм българска гражданка вече и гласувам винаги. Да, аз от преди 10 години получих българско гражданство. Значи участвате дейно и в политическия живот, така да се каже. Да. След като близо 30 години, може би толкова, откакто сте стъпили в България, със сигурност си правите равносметка като всеки човек. Съжалявате ли, че дойдохте тук? Или напротив, считате го за свой късмет? Аз не съм помислил в този въпрос. Всъщност, щом не съм го мислил, значи не съжалявам. Не съм дори не съм мислил да заминавам някъде или да напускам държавата. Тук се чувствам, все едно съм у дома. Няма смисъл да ходя никъде друго. Каквото ми трябва, го имам. Мечтите ми не са чак толкова големи. В този смисъл, възможно човек да не е роден у дома си, но да намери дома си. Явно да. Ние сме доказателство. Какво мислите, че още искате да направите тук? Имате ли някаква друга мечта? Не, че разказахме малко неща, които сте направили, но нещо друго, което предстои? Не съм имал мечта. Както ви казах, като дете живееш в гражданска война, искаш мечтата ти да останеш жив. Мечтите в бъдещето, аз обичам винаги да не планирам нещата, обичам да действам. Бъдещето не е сигурен. Каквото желая да направя още, да продължавам с това, което правя в момента. Може би някой ден да имам ветроходна лодка, да обикалям Черното море. Не гръцките острови, а Черното море. Пожелавам ви го. И много ви благодаря, Халед, че бяхте днес. Мерси, нас благодаря и за този прекрасен букет, който донесохте. И направихте нашето предаване пъстро. Благодаря. Следва една среща с Франческо Мартино, който отдавна не се чувства чужденец в България. Той вече 16-та година живее тук и работи като кореспондент за италиански медии. Има 3 деца и вижда в очите им положителната промяна, която се случва в страната ни. Трудно е да определяме какво е чужденец. Аз по определени неща съм и винаги ще бъда в България чужденец. Просто защото, нали, определени емоционални
културни неща в мене се формираха преди да дойда тук и винаги ще бъдат различни. От друга гледна точка, то е един процес. Аз вече от много-много години съм тук, така че ти може би несъзнателно се доближаваш до обществото, в което живееш. Аз се казвам Франческо Мартино, съм журналист. Работя за една италианска медия, която се занимава с Балканите като цяло. И живея в България вече от доста години, трябва да се сетя точно, но долу-горе от 2006-2007. Аз завърших в университет в Триест, което е на границата с Словения и чисто географски вече част от Балканите, може да се каже. И бидейки от Южна Италия, тази нова среда с много нови езици ми се стори изключително интересна. И така се роди малко по случайност някакъв интерес. Почнах да уча словенски тогава. После се разшири моят интерес към Сърбия и сръбски език. И един момент в университета ми дадоха възможност да уча един семестър в чужбина. То тогава България току-що беше влезла в Еразъм проекта и аз бях първия от моят университет, който дойде тук и като цяло останах за доста по-дълго. Тогава за мен беше доста екзотично място. Аз като дойдох, помня една много мрачна, тежка зима, февруари 2002. И София ми се стори предизвикателен град. И честно казано, наистина тогава беше доста потруден, особено за човек, който не е роден тук. Тогава ми правеше голямо впечатление, че доста голяма част от хората, с които се запознавах, моя възраст, никога не бяха били в чужбина. България се канеше да влезе в Европейския съюз, но като цяло лафа беше, нали, ние сега ще влезем в Европа, ама кога ще станем европейци? И за моето поколение, може би за по-старите, това наистина се оказа предизвикателство. Но аз виждам по-младите хора, те много лесно и много бързо се адаптираха. Те според мен се чувстват доста комфортно в тази нова среда. Говорят много добре езици, много често по-добре, отколкото, нали, младежи от други европейски страни. Според мен българите са в общи линии като всички останали хора, които трябва да се справят в една среда, която много често е предизвикателна, с много качества и няколко дефекти, които според мен не са много по-различни от тези на другите. Може би една черта, която не ми харесваше в началото, беше липса на доверие, което е според мен доста отличителна черта. Според мен при младите хора това нещо поне малко така намалява с времето. Много пъти съм искал да отивам на друго място, аз съм много любопитен човек, но като цяло тук ми е най-важното в живота, това са децата ми. Така че не бих отишъл на друго място, бих искал да съм тук при тях колкото мога. Ето, човек дошъл от друго място и отново намерил щастието тук. Да. Не знам дали можем да добавим нещо, Анджела. Не, не, той е просто такъв прекрасен български. Той си много така вече станал българин. Страхотно, да. Всички говорите впечатляващо. Кой повече, кой по-малко, но все пак впечатляващо, защото български език е много труден и това е основното оплакване на чужденците, които идват да живеят в България. Да, да, глаголната система е много, много страшно, да, да. Иначе нямате падежи, които тези от нас, които сме учили руски, това беше кошмар. Български език няма този проблем, но други неща има. Много интересна пъстра картина се получава днес, затова бързам да ви представя и Кейси Ангелова, която от Ню Йорк се преселва в България през 2006. Има 3 деца и завиден екологичен начин на живот. Добре дошли. Знаете ли какво е завиден? Не. А когато всички много го харесват и да, дори малко завиждат. Да, да. Тук завиден не се използва в лошия смисъл на думата, а по-скоро като колко хубаво. Да. Да.
Разкажете ни за този завиден екологичен начин на живот. Все пак, да напуснете Америка, мечтата на много хора, както вече казахме, и да се заемете с работа в 22 декарова градина, без да обиждам в едно забутано местенце в този свят. Нашата градина по принцип е по-голяма от това. Ние със собственик са 200-300 декар за земята, но 22 декар само за Лешникова градина. За Лешникова градина. Има труфли на корените. Това е много уникален градина, защото няма една градина като нашия в България с култивирани черни франски труфали. Значи те са някаква много интересна екзотика, тези черни труфали. Да. В България имаме много труфали в гората, но тези сортове е за лятото или за есен. Но нашата сорт е тази франски сорт, се казва Tuber Melanosporum, и не мога да намира в гората тук. И те са не най-скъпите, те са втората ниво за скъпите, защото бяло от Италия, те са най-скъпите, но нашата са хубави. Добре, как да го разбираме? Вас ви привлякоха тези черни трюфели? Да. Или нещо друго ви привлече в България? Екологичният начин на живота? Ние започна с една крафт дестилерия, защото сега моя съпруг е на работа там да свърши с тази компютъри за Axis и така, така. Защото ние сме от Кюстендил. Аз съм кюстендилка сега, след 15 години. Но ние има идея да приготви черешова ракия от Кюстендил череши. За крафт ракия, за нещо може да продават в чужбина, за хората да познават българска ракия. Вашия съпруг е от Кюстендил? Да. Вие сте се запознали в Америка? Да. Или? Аха. И след това сте решили да заживеете в България? Да. Познавам него от 1999. Аз беше студентка, той беше студент. Аз работих в една ресторант и бармен беше свекатирант за него. И той работи на строителни неща. И след работа той ще ходи на бар за безплатни напитки от приятел. И аз беше сервиорка и гледам него. И да, след 22 години и 3 деца още заедно. Седно го виждат още тогава. Да, да. Вие продавате течен биосапун, нали така? Не е официално био, но всичките е домашен от моята рецете с актин. Това също явно ви привлича. Тоест, вас ви привлича това, което България ви предоставя като възможност да се развивате в посока екологични продукти. Да, да. Много хубаво съставки имате ли в България, защото аз има обикновено сапун, кастилски сапун, само 300 ставки, зактин, вода и основно. И има много сапун на борса в България, в биомагазини, но те са твърди. Но няма много вариант за течни. Но познавам една жена от Казанлук и ще започна да използвам тази вода от билките, да слагам вътре сапон, защото не да използвам само дестилирана вода, но да използвам тези билки вода от лавандула, от лайка, от розмарин, да има ефект от тази хубави вода на кожата, плюс зактин. Мисля си, Анджела, представяте ли си, когато Кейси е била малко момиченце и нейните родители се попитали: Кейси, каква ще станеш, когато пораснеш? И тя, да кажем, имала едно такова видение. Казала: аз ще отида да работя в България, всъщност ще отглеждам черни трюфели, ще правя биоекологичен сапун, течен, и също черешова ракия. Казвам го, защото живота е толкова изненадващ. Всъщност, наистина не знаем къде ще ни заведе пътя ни. Само трябва да имаме смелостта да го хванем. Да, аз поразирам, че тя била като мен малко ексцентрично дете, че моите родители, вече като замислих за България, те, да, естествено, нали, какво друго, нали, така че може би тя авантюристка по душа като мен и вече, нали, не е толкова неочаквано да е намерила тук някаква много интересна професия и щастие тук. А така ли, Кейси, такава ли бяхте като дете? Ами, не, когато бях дете, има идея да бъде художник.
участник. Защо в училище взема много състезания, сподели много състезания за рисуване, за боя. Да, бояди сме. И има идея да ходи. Аз на началото на университета учи история за изкуство и медия, и телевизия, и продукция, защото интересува да прави нещо креативно. Но моят живот също е креативно, но на различен сфера. О, да, определено е креативно. Ние дори не сме чували за какво точно представляват черните трюфели. Сезона е през зима. Да заповядай при нас. Ето колко да интересно. Търци. Сезона е през зимата. Да, през зима. Декември месец до март месец ходи на сходка с нас и нашата кученце Клер. И интересно е. Къде щастието е на една ръка разстояние? В България, в Америка или никъде по света? Може ли насякъде? Просто човек трябва да е настроен да го види и да го приеме. Според мен това е по-скоро вътрешна нагласа, който ти прави щастлив и не е някакво място. Ти може да бъдеш най-богатия американец на света, но ако вътрешно не си настроен да виждаш това, което имаш и да го оцениш, нали? По това. А с какво са богати българите? Какво имаме, което дори не успяваме да го видим ясно? И не мога да говоря за други, но за мене живот тук е богат. Има моя градина, има живот в малко града, семейството ми, сме заедно, момичета, момче, всичкото е богат. Има много хора, които казват, че американци, които казват, че всъщност тук им харесва повече темпото, ритъма, по-спокойния начин на живот. Mm-hmm. Това, че работят по-малко часове на ден. Mm-hmm. Да, това, че мисля, пътуват по-малко. Не е случайно, че всеки един чужденец е човек на изкуство, което сме виждали тук днеска. И ние сме хора, които ценим нещо над само материалното. Ние искаме и някакъв душевен живот. И тук в България, слава Богу, че българите... Да, идва вече този нашия менталитет, леко по леко го виждам и тук, но като цяло мисля, че българи вие сте успели да запазват това, че нали, душевният живот е страшно важен и трябва да го ценим и да го защитим по някакъв начин. Кое ви беше най-трудно? Какво? Нью-Йорк? Тук в България. Кое ви беше най-трудно? Език. Защото е трудно да обясни трудни идея. Да. Защото нашата философия и как ние живеем нашата живот не е за всичко. Е трудно да обясни на интелигентни значи нашата инспирация и такива. Но... Разбира се, когато езика е бариера, е много по-сложно да обясниш мислите си. Така е, но всички се справяте доста добре. Накрая бих попитала Анджела, много ми е интересно, специално тя. Вие на какъв език мислите и на какъв език сънувате? Зависи за какво мисля и за какво сънувам. Ако е нещо, което ми е в ежедневието в България, аз на работа говоря с колегите на български. С мъжа ми вкъщи говорим на български. С детето, ако говорим за нещо, което и се случва в училище, говорим на български, че това си е случвало на български. Но ако нещо за Америка, говорим на английски. Аз сънувам и на двата езика. Просто зависи кой е в съня, къде сме. Мисля, че понякога, като говоря английски, има думи, които ми липсват, или някакви понятия. Викаме, как може да нямаме тая идея на английски? Да? Просто не знам, че съм се адаптирала явно. Смятате ли да останете тук? Да остана в България. Mm-hmm. Разбира се, okay. Нашата живот е тук. Нашата корени са тук сега. Имате ли възможност да пътувате в Щатите, когато има нужда да гледа моя семейството? Mm-hmm. Но по принцип, живот е тук сега. Mm-hmm. Децата много занимава се с спорти и... Да. Трябва ли да отрежем корените си, за да ни пораснат криле? Или можем да имаме и двете? И криле, и корени? И двете, според мен. Аз мисля, че Джонеско казва много добре, че ние носим тук нещо американско. Може би това е оптимизъм, та идея, че трябва да се участваш в живота, където и да си, да бъдеш част от гражданско общество. И мисля, че това, може би като американци, това е хубаво нещо, наши корени, които сме пресъдили един вид тук и който, според мен, е много добре расте в българската почва. А шладисване?
Да, точно така. Много ви благодаря, че бяхте тук. Мерси. Благодаря. Това предаване не беше тайна агитация да останете тук. Бъдете където искате. Един живот ни е даден, доколкото ни е известно със сигурност. Така че има ли значение къде си роден, ако можеш да превърнеш корените в криле? И обратното, крилете в корени. Пишете ни какво мислите вие. Желаем ви красив петъчен следобед.